Дай ми половинка боб. Той по колко е? 4 лева е килото. Половинката колко отива? 2 лева. А по-малко не даваш ли? Да, мога да ти изтегля колкото искаш. А ако ма теглиш по-евтино ли ще мислиш? Не, цената остава същата. 200 грама 2 лева, така ли? Не, 200 грама върху 4 лева са 80 стотинки. То като ще е така, аз по-добре 1 килограм да си имам. То няма сметка. Ще искаш ли сега боб или няма да искаш? Дай ми душа. То с 1 кило ли? Да. Малко ми съвеща. Айде ще го взема душа. Обаче то само боб не става. Трябва и нещо към него да слагам. По колко са ти краставите си ти? 8 лева. Ана, що така каза да умрама? Що не съм казала? Како не си казала, тут чокпала не искам. Чушки ще направя. Кач пара са ти чушките? 7 лева. 7 лева? Да. Ти пълнени ли? Как ги даваш направо? Не, празни, само чушки. Баксана, много скъпо, къде отидах аз? Аз с какво ще ги пълня? С чорапи ли? Добре, ще искаш ли нещо в крайна сметка или няма да искаш, защото трябва да затварям? Добре, душа, айде дай ми един чеп банан и да си ходя. Чепка? Да, четка, може. Много са ми те, с един ми дай само. Нали каза чепка? Даде, един чеп ти казах, ти цял комплект ми даваш. Какво да го правя този нещо? Сама жена съм, душа, сама вкъщи с мъжа ми живеем двамата. Ама то чепка означава... Да ми стига, душа, аз и без това няма да го ям.